Остава хора, днес играя Counter-Strike Nexon Zombies. Играта си е якичка и реших пак да я разцъкам. Още един класик и след това сигурно ще играя някой, ако не е играл и не знае мода зомби сценарио, нещо такова беше. Там играеш срещу зомбита и има бос, който трябва да се убие. Чакай, вече пазиш тук. Трябваше скалаш. Не трябваше. Така. Подобри ли се играта? Вече ти изписва някой, ако вижда вдясно човекът, който ме е убил, с какво ме е убил, името му, ранка му, какъв демидж ме е набил и там долу, дето е тялото, там къде съм го целил и колко демидж съм му убил. Трябва да сменя. Меле. Така. Катана. Много ма кефи. Аз катана. Откъде бе? Аз не разбрах откъде идох. И да, свърши играта. Така изглежда като свърши играта. Ще почна още един рунд, защото аз съм влязъл в края на играта. Добре, сега. Остава хора, намерих друг сервер. Ето не арчилери бе. Така. Аре по-бързо, че докато си купя нещата, тия ще дойдат. Надявам се FPS-а да е поместителен. Не се целих в този, защото той беше леса плячка. Дай. Не! Yes! Абе, не съм толкова зле, бе. Трима убих. Единият пълен нуб. Той не ми трябва. Той не ми трябва. Ще пазя бомбата. Това с моя пистолет. Не без ти не го ползвам. На второ място съм в рунда. Трима съм убил. Абе, ти оръжие е яко е. Особено стои приближаване. Полезно. Добре, ви посети тук ярда. Аз паза. Не, ето ти. Ама не ми харесва идеята, че само един пази бе. Ми да никой не го пази. Този ги изби, бро.
Само един не живи. Да. Ами никакъв кил не направих. Нито асистенция. Нищо. Не трябваше да излизам. Трябваше да изчакам. Аре, са някой като не пази мида. Те ще губим. Сигурно. Така. Лагна. Оправи се. Може би някой е забелязал промените в канала ми, там банера. Исках да го направя по-як. От сорта на... Да ми пише името на профила и там някакви герои от различни игри. Оти сърце, бе. Да, подобрих си профилната снимка там. PSD само пише. Добре, бе. Губим. Точно тук чекали. Чудесно. Добре, как... Ама да, ти си пропиляват времето. Ама не, то си две залага. Стой си на бето. То няма как да ме чуи. Нито да го му пише, няма как. Давай, груп. В груп. Давай. Ще умре. Нуба. Смотан. Нуб. Те. Не е флашка. Чакайте, че сега докато си купя нещата... Ще шпя глави. Сега ста стъпата катана е. Чакай. Те. Малко... Както да е. Добре, то спази там, аз спази. Само се покажи. Как го мислех, бе? Аре, беше 1 милиметър над главата му. Гадост. На тебе, пикло! То сачка ли? Забързах се към бомбата. Което не беше добра идея. Ама не исках да става да грани. Защо не хвърлих флашка? Аз тапанар ли съм? Къв съм? Тук вече трябва да се хвърли флашка, така. Някой да не ми каже, че си не съм идиот.
Хвърлям флашка. Виждам, че не е заслепила. Тоест не е гръмна, как да го нарека. Се показвам. Аз стъпли съм. Какво ти ори? Ами да. Ама той меню отдясно малко ми пречи. Какво правиш, бе? Има невидима стена. Абе, той от... Моля да мътвам. Как ма дразни. Защо не мога да пиша? Ай, кажи ми, обясни ми той, бе. Обясни ми той. Благодаря ти. Речи идват от всякъде. Пробитния отбор от всякъде. Първия съм аз. Много пробит отбор. Много пробит отбор. Добре, ще паузирам забавно. Добре, тук съм. Оф ти лапи! Защото играта е толкова смила, че да не... Урях! Урях! А не! Малко, да не повярваш! Не! Обясни ми това. Обясни ми това игра! Добре, бе! Бавче шибаната игра, бе! И зъби. Играта му мрази. Обясни ми това. Как ще го обясниш? Тук се скрих. Няма как патрона да мине през две опори, как да го нарека? През тая стена, през този кашон, през всичко ли да мине? Тук бях. Или тук е ти. Тук. И той пак ме уби. Да се скупим скин. Ще завръзка. Аре де! Добре бе, шибана игра. Добре бе. Съотборника му... Моя съотборник, не знам колко дамеж му наби. Ама... Като...
Ще завръща бамта игра в кучето на спаха. Играта наистина ми мрази. Не ми дава да килна никой. Да не говорим, че ние 3 кила бяха случайност. Не, той не беше обърнат към своя съотборник. Макар че беше малко смешно. Аре, сега точно ако уби и тоя. Добре, просто позем. Докато не дойде, докато не свърши рунда. Те. Бяха нужни 30 секунди, значи бъдем отбор да убие един човек. Да не повярваш. Сега някой ще ме убие играта, направо ще щупя игричката. Ох ти гадното лапи, махай се от мене. Бомба, помпа. Бомба, помпа. Помпа? Какво правиш, педал? Уби го, да не повярваш. Ако беше умрял... Така също щях да му забия, но просто щях да го ръкопи. Ох, 3 от нашата. Не е добра идея да ходим... Като по чудо! 2 кила. Блокирах направо. Как ще повярваш, бе? Убих 2. Помпа, бомба. Помпа, бомба, помпа, бомба. О, всеки знае този шибания бък тук с тази бомба, дето. Дето тук слагаш бомбата, не се вижда, или пък ако тук има човек. Те стои, терориста над него слага бомбата и тя изчезва някак си. Кажете ми, че той де заложи бомбата не е идиот. Кажете ми. Заради бомбата ви, идиот. Кажете ми. Както и да е. Защо не мога да мътвам хора, бе? Не искам да ги слушам. Не искам да слушам този тъпото лапи. С шибания на микрофон. Да, на мен ми трябва малък микрофон, както и да е. Не, скри се. Поможе се, отборник. Абе, ви ме останахте, бе! Хедшот. Поне един убих. То с моята детство стоиш там неподвижен, така се почиваш и гледаше ме как се мълчи. Значи умря той със АВП за Бога. Някой чули го ти лапи, какво казва? То сигурно не знае какво казва. Не ми казвай, че един ще ме изби всичките! Че сме с двама в повече. Бомбата гръмна край. То си няма клещ, ще го завра с кучето. Браво. Няма го завра с кучето. Защото успях. Искам нещо различно.
Така, флашки купувам, насирам ги отгоре. Насирам ги отгоре тези флашки. Пак ли бе? Мамо, много са! От всяка страна. О, 4 са били, аз не видях 4. Видях ги 3, както не. Защото Шиба Неми от бара е толкова сумен, че не може да предвиди, че ще има хора по ярда. Всички тапанари отидоха на бота. Или на бето, както искате го наречете. Дори един шибан човек не отиде на меда. Поне на меда да отиде... Майка. Добре бе, пред тебе бе! Ако не го беше удобно направо. Стоеше пред него за малко, щеше да го подмине. Може да мина... забравих, че на Нексо не може да минаш от другия отбор. Не искам да слушам лапито. Добре, ще се крия тук като нижина. Женска логика. Остава шефе. Не ми скарвай брадвата. Ой. Не, нищо ми няма. Спокоен съм, направо. Умирам от спокойство. Хич ни рейджа, спокойно. Това е нищо. Браво. Стига задържавай, новак. Почи тъпа, ма. Задържа с кала. Опа, по грешка. Паузирах. Моя грешка. С калашика, ако задържа някой, нищо няма да направи. Бързо, скри се. Кликни, бате. Бате, кликни. Бате, кликни. Кликни, бе, бате. Бате. Аре, бате, кликни, бе. Кликни, бе. Не, не се ради. 10-11. Уху! Минус 1 скоро. То са ранг 4. Ти каза много. То са ранг 4, то не го знам, то са ранг 1. То са ранг 3. Скаут! Не ми дай малко, ще се посерем тук. Ще се посерем малко тук със стои снайперче. Новаторско снайперче. Аз имам по-голям снайпер от това, бе. Това оръжие. Няма патрони за баба. Има ли? Емка, мерси. Бързо! Вот така. Къде бе? Асисти, майките.
Бързо е! Нямаш клещи! Лош! Май ще успее. Този рунд ми хареса. Този рунд ми хареса. Емка. Мерси. Взех си повече патрони. Бързо. Абе, вижте го той лапи, бе, вижте монета, бе. Аз кой ви казвам, че е някакво тъпо лапи, дет не знае да играе, бе. Вижте монета, бе, гати. Я чакай, колко му е пинга? Аз се знам. Лечи се на поглед. Че е някакво... Юху! Той ми хареса. Той бомбата в него ли беше? Момче, те става. Като бързаш по меда. То верно, че най-прекия път, ама... Тихичко. Тихичко. Така. Тука, бе, не искам да се замесвам. Не махам се. Мразя снайперисти. Още един! Навсякъде са. Този път ще паза на ярда. Катана. Ако някой човек не е жена. Опа! Къде? Ще ползвам, че... Много рано умрях. Честен съм. Дори ползвам. Пак... Не, верно е, че ползирах, обаче тише края на този епизод. Надявам се да ви е харесал. И ми звънна телефона. И чао.